За пети път Асоциацията на студентите по фармация във Варна организира кампанията «Живей дълго, храни се здравословно». Целта е да се информира населението за здравословния начин на живот. Кампанията се организира съвместно с Асоциацията на студентите по медицина във Варна и Асоциацията на студентите по дентална медицина с подкрепата на студентския съвет и ръководството на медицинския университет. Всеки път темата е различна. Тази година кампанията е с наслов «Добрите храни при лош холестерол». Според нас е доста нашумяла тема сред населението, много актуално и доста хора имат високи нива на холестерола. Целта ни е да превентираме това до някаква степен, възможно, и да информираме хората за всъщност кои храни понижават нивата му. Студентите обособиха три пункта – до Медицинския университет, до факултета по фармация и на площад Севастопол. Там, освен ябълки, които са символ на кампанията, те раздаваха и информационни материали за балансираното хранене и здравословния начин на живот. В информационните флаери ние сме включили кратка информация за това кои храни понижават високите нива на холестерола. Примери за тях са примерно сьомгата, която е богата на омега-3 мастни киселини, полезни мазнини, суровите ядки също са от значение, боровинките, които съдържат антиоксиданти, портокали, авокадото също съдържа полезни мазнини. Също така е много важно да се движим, да бъдем активни. А оценката на хората за активността на студентите е? Абсолютно беше полезна и наистина по-често, според мен, трябва да се правят такива запитвания, защото масово хората, виждате, нарушават и хранителния си режим и оттам здравословното състояние. Оценявам ги като много положителни и се радвам, че млади хора като тях се интересуват от това, защото при тях холестерол е нормален, докато при нас по-възрастните наистина е от значение. Вие знаете ли как да се грижите за себе си, как да се храните здравословно, така че да избегнете лошия холестерол? Да, преди години имах висок холестерол и това ме накара да започна да се грижа. До тогава не съм се грижила. Пропускам мазните храни, червените меса. Кампанията ще бъде закрита на 3 април с лекция на тема «Добрите храни при лош холестерол». Тя ще бъде изнесена от доцент Милка Нашар от катедрата по биохимия, молекулна медицина и нутригеномика в 18 часа в факултета по фармация. А студентите са убедени, че здравословният начин на живот е постижим с балансиран хранителен режим, двигателна активност, по-малко стрес и повече усмивки.